И здравейте хора, аз съм Ивайло, тук с мен са... Пешо апликатора и Вачко. Да, или по-накратко Пешо апликатора се казва Стилян. Рип Пешо апликатор. 2020. Шегам се естествено. Ето ги пешовците, ето ги апликаторците. Почваме клипа. Така, да. Ивайло, влезе на сървър. Да бе, влизам. Тотално не сме го репетирали поне 5 часа. Да. Ай гад. Шегам се естествено хора. Всичко беше подготвено, ама някой не искаше да ме слуша, но това е друг въпрос. Така, влизате ли, момчета? Аз влизам. Стилянка? Съм без апликатора неща. Аре, апликатур, влизай. да му е зарежда. Ами така кажи, апликатури. Апликацията. Апликатур. Апликация. Видях на Стилян, че очите са някакви сиви. Чай да поздравя моите хора и здравейте. Аз съм Пешо апликатора тук и почваме да играем. Аз съм Ивайло, за които не ме познават, коста маняци. Пламен Пацо той е устарял, гледайте му косата. Направо умира човека. Аз се казвам Васил Тромпата. Тромба, бе, каква тромпа да откачен. Между хора нямаме, само така нещо на хората. Нямаме свободен че госпожата ни по човека е прота, няма интернет. О, господи. Аз имам кръгче. Пука ми, че имаш кръгче. Когато съм места ми изписва кръгче. Еми, такой си го в настройките на докосване и разделени контроли. Ма не бе, човек, то по принцип така, когато играеш игри и снимаш. Така ти е кръгчето. Не знам тогава. Някой има ли камък, защото направи крафтинг? Правите си кирки, бе. Вижда камерата, ми излиза едно кръгче, когато си. Добре, бе. Апликатури и правите кирки. Почваме да копаме. Аз не заминавам. Чакай, аз май намерих село. Не е ти верно. Аз съм дървесният човек. Чай сега скочим на едно дърво. Къде си? Гледайте го идиота как се пребива. Стига чупи крафтинг тейбъла, бе, пацо. Събирай към... Ма не го чупи, бе, брат, защо го чупиш? Защото ние първо ще намерим село. Че взема поне един камък. О, моето любимо дърво, бе! Какво е то? Не, акацията ми е любимо. Последно? Кое ти е любимото? Мангалско, негърско или акациево? Апликаторско. Има ли такова дърво в играта изобщо? Апликаторско вик. Чакай малко, мълчи малко. Можете да знаете хора, ако не знаете какви прякори използваме и откъде са, гледайте геймплей България, но яка Майнкрафт поредица имат. Насе! Теде, Стиляне, намерих ти брата, го виж. Мълчи, бе! И на моите хора, къде ти потърсят твоя акаунт и как да го напишат. Мълчи, брат! Че тръпни са. Така. Чопи с мен, чопи. Виж сега, чакай, спри, бе. Виж сега, хора, моето име, моят YouTube канал се казва Dear Crafters Extra. Това беше shameless fuck. Dirt Crafters Extra. Dear Crafters Extra. Dirt Crafters Explorer. Това ще са едни много мъчителни минути от живота ми. Тук някаква вълка. Стиляне, виж! Намерихте! Коста, маняк. Ох, мамо, аз намерих овца. Що лягаше, Стиляне? Отрепах Стилян. Къде сте, маняци? Аз
Моето любимо дърво Аз бия свине. Те. е апликатор. Плекатури, къде сте, бе? Survival е апликатор. Плеки. Така. Оставе! Аз заседнах в някаква мина тука. Ако някой ще ми помогне, Аз да знам къде си, че ти помогна, бе, брат. помага. Защото ти... Нямаме карта. Телепортни го направи. Той, Ивайло, нашия пичага, как е забрал картите, защото май не може да се оправя с тях. О, верно, забравих картите. Аз мисля, чакай малко, сега ще телепортна, дай ми една секунда. Пъч. Чакай, не дей. Шо? Чакай, май намерих... лава. Май намерих недър портал. Не недъра, портала на дракона. Някой да даде кирки, тук има... Как си намери портала на изпращавам. Дракона, бе? Ти тъп ли си? Ти не мога да намериш така. Ево, Чакай, ако си го намерил, Да, той и трепа. аз така го намерих един път. Чакай малко. Само че ела с кирки. Що е, че да убия още една овца? Дай кирка, бе, човек, тук Сега, брат, искам да убия една овца и сега ще дойда при тебе. има лава, има гнили камъни. Тук Гнили. Като тебе гнили. Гнилика. Умрели. какво има от теб? Ивайло включва ли това да е експеримент? Това ли? Еле, Не, бе. Бате, виж. Това е спаунер. О, това е пашки спаунер. Не влизай. ох, мале, аз се чуда какво е било. Бе, Оф, шматка. бре, от най-лошите, има и другия вид паяци. Петровни. О, не, Poison Spider ли? Да. Това са Cave Spider, фак. Чай, тия спаунер на Cave Spider. Чай малко, Cave Spider спаунер не са ли намерят само в изоставени мини? Това е тук. Ма не, това са нормални паяци, бе, брат. Меле имаше един пойзън. Я ти видим как излезат. Мърдай, бе, мърдай. Бе, тук ги трепем. Глей. Те идат, ама нищо не правят. Чай малко. Още има да влезнеш таком. Бързо, свети! Да, бе, нормални паяци са, бе. Ще нафармим бая паяжина. Не, бе, нормални са. Ще ме убият обаче. Помощ за брат! Мале, какви са големи на моя екран. Всички са аракнофобия, много се извинявам. Тия пайчи са Аз дебели. ограбих честа, имаше редстоун, имаше желязо, има и златна ябълка. Бате, ме убива, защо не ми помагаш? Защото трябва да граба. Ще ограбя аз И не си го патката. направя на запазване на инвентар. Много След това трепаш, защото си сигурно ми имаш половината работи. Дай си ми ги. добре ще ги дам, ама бегай от паяците и тогава. Престани, бе! Не те бия за брат, бията паяк. Че ще взема повече от иначе. Бий го неговата кожа. Не Дай ми мога торчо. сега, аз трябва да бегам. Слагай, чакай малко. Слушай торчо. Фак. Слушай торчо, ако спанера, бе. Нямам торчове, бе. Как че не може, брат? Аз си ги дропнах, като умрях. Не, бе, не го чупи, бе. Не го чупи. Излизай. Излизай. Чай, тук. Излизай, подай всичките работи. Ще изчакаш малко. Ще я пусна запазване на инвентара, че ще пукне минути. Ти камък. Дай ми кирката и дървото. Кирката и дървото е, брат. Така. Една кирка. Готово. Това е, което искам. Това е. Така. Чакай малко. Но виж ли се телепортна отгоре, и за да може да излена оттам. Сега ще напортна при нас мангала.
Аз съм... Ала я не взема златната ябълка, защото ти без той съм гладен. Кул, аз им точа. Че малко сега да направим крафтинг тейбъл, че нас компликатор. Компликатор мага? За какъв не знам. На мене художбините ще вървя. Никой няма да намери. Аз трябва ям. Аз съм близо. Спомня. Окей, аз имам камъна кирка. Ще ми дадеш ли малко дърво, бе, човек? Че малко да изкопам въглищата е тук. Наско и чмоне на пича. Никой няма да ми Дай пита. малко дърво. Чакай малко е. Аз ще го осветя този спалмар вътре, ще го направим на XP ферма. Да, не могат да се спалват. Чакай малко, сега че ако умра, ще рейджна. Това е ако умрялни. Дай дърво, човек. Сега ще ти дам, чакай. Направи го близо светло, бе. Чакай сега малко. Ето ти дърво. Направи, Ивано, направи го светло, много моля. Аре, остай го сега, брат. Няма да читам толкова много. Не жеш, ме нападна тук. Аз Знаеш ли за какво ми трябваше дърво, е? За какво? Чакай, те ще ти покажа. Сега ще за телепортна при нас, Наско. За той. Че е малко. вече е късно, аз запалих джапа. Телепортни го при нас тук. Я че да видя какво се направя. Я ми покажа. Е така, едно легалце. Вие сте смарт. Никой няма да ми пипа от Това е една моята. кирка, бе, човек. Чакай, аз ще я направя. Че сега го телепортна Наско при нас. От моето дърво. Оле, аз му си направя желязна кирка и имам желязо. Той е така кожа, остави желязната кирка веднага. Прекамена. Няма, аз я взех. Забрах си един стак дърво. Перфектно. Виждате. Фу е. Той е така кожа. Я ми дайте желязо. Имам само едно желязо, сори, няма да си направиш кирка. Мене опада да си направи човек. Какво ти пречи? Чакай, бе. Ти направя меч с това едно желязо. Меч ще се прави с 2 желязо, шматка. Верно. Тогава ще направя лопата. Това ли е спалнера? Да. Сега ще го правим на XP фарма. Хора, ще правим XP фарма, само че трябва да намерим начин да излезем от този кейв. Никой. Типа как се закопа тук ми е много интересно. Ще моля за през водата. Аз намерих изхода от кейва, елата тук. Някой може ли да ми даде торчове? Хора, аз намерих изхода от кейва, тук ще живеем в кейва вече. По тази вода се изкачваш нагоре, плуваш и си свободен от кейва. Искам се изкача. Намерих мина. В тази мина къде я правих. Бързо. Верно ли? Чакай малко, мърдай. Ти си намерил кейва. Че малко направя турчо, Да, това е. Ще живеем в кейва. Момчета, ще живеем в кейва. Ще живеем в кейва, ние сме миньори. Аз имам да. Миньори, правим паркур. Се прибих като патка. Някой може ли да ми даде камък? Моля. Ела долу, бе, брат. Копай с нас. Нефтиния находище намерих аз. Аз имам камък. Дайте ми камък и въглища. Въглища има предостатъчно, брат. Аз дори въглища, ако искаш, ела ти дам на тебе. О, майко. Де си? Долу в аминьорствата съм. Чакай да дойда. Ма това си бая яко е. Нали, бе? Да, ама аз го намерих той. Това е Vanilla Survival, ако не знаеш. Значи, да ви кажа нещо. Майнкрафт, което е без модове и така нататък, се нарича Vanilla.
Нали, чиста. Сега къде беше изхода, бе? Не тук. Къде е светло, там е изхода? Чакай, бе, наса, ема. Ала ти дам въглища. Ти въглища. Ни камъни. Сега ще изкопаме ни камъни. Дай ми секунда. Да изкопам малко каманаци. Печка ли ще правиш? Аз направих стълбички за надолу. Аз ти събирам 8 камък и почваш да правиш печурка. Желязо. Ай, взимай. Ай ти каманаците, аз ще накопам с стиляна. 48 торчо. Перфектно. Къде го намери той желязо, бе? Хакер? Как виждаш изобщо? Нямам си начин. Как виждаш изобщо тук, бе, брат? То е тъмно. Лесно, то се види. Ето ни печката. Ай, хора, аз трябва да отида навънка, взема дърво. Айде още желязо. Мале. Дайте ми веднага кирка. Желязо ми дайте си направя кирка. Къде сте вие? Чакай малко да, брат, ние дърво нямаме, ти кирка искаш. Да, дърво. Аз имам пръчки. Един стак дърво. Еми, Айде, сподели го с нас, много. да. Прави чест, айде. Айде, че няма нищо почти. От моето любимо дърво. Аз ще събера още дърво да разкърсиме тук кейва, да го направим красиво. Дайте ми нещо, бе. Без чакай, бе, брат! Стиляно ще не се е върнал с порцията желязо. Ти направи. Аз ме се изгубих. Чакайте, ще се изгубя нарочно, после ме телепортнете там, къде сме. Кой изгуби се? Аз съм тук, събирам дърва. Аз намерих още желязо. Хубаво. Покоми, че си намерил. Вънка е тъмно. Чай малко, аз ще пробвам бегли дизайн на базата. И аз пуснете, за да ви виждам имената. После ще си го пускаш сега. Оп. Деват. Аз се намерих. Бях където. Чао, трепади. Браво. Аз тук ще направя един каживо. Ма сега ще трябва да се правя тази лава, защото ще ми пречи на билда. Просто една кирка си. Крипър, човек, крипър. Бах му пича. Това вече почва. Вижда като база. Чай малко, я ми дай малко торчо една се. Ще изям желязната ябълка, сори, ама... Това ти желязна ябълка, бе. На премиране са. Каква желязна ябълка, какви петле? Златна, бе! Ти каза желязна. Гух. Дали нем. И аз гух. Аз съм много тъп. Аз ще ползвам мангалското дърво. Акациево. Ако искаш да направя ако искаш направо да направя акациеви славове и стълби да разкрася базата. Телепортни ма бързо тук. Портвам. Секунда. Ай, как ме... Опа, сори. Няма проблем. Аз правя стане. Дари, ма зомби, аз исках да му върна, ама не знаех, че си ме телепорт. Вече. Имате ли печка тук? Минаско направи смолкър. Направи печка за бъде за храна. Фаст фуд. Нали трябва да такова... Да направим желязо. Имам 25 желязо в мен. 8 въглища. Сега ще събера камък, ще прави желязо. Ай, Вайо, Стелянчо, с какво си поизна? Златна ябълка. Аз прокопах в мините, брат. Аз съм миньор. Прокалната миньор.
Аз правя стайче. Имам 62 дърва. О, Насе, айде вземи и желязна кирка, айде, давам ти. Вземи бе. с таманяци. Давай ми. Айде на. Тъй за чопи тебе. като торч. Аз Тук си това да го го... върша. Хора, оформете малко кейва, тук го направим по-хубав, да изглежда много по-хубаво. Някакъв изкуствен кейв. Е така, тук го оформям маничко. Да е малко... Ивайло, да ти дам ли желязна кирка, бе? Не, бегай сега, аз имам камена кирка. Аз там Изляза сега. един скат, а качи вода в чист. Добре, ама не барайте желязото, да мога да го взема от това. Хубаво, аз ще почна да разкрасявам с това дърво малко. Ще взема маничко за първо. Еланчо. Ми Да. Какво? Така, След 17 минути почваме час. фач. Как ми е чуто? Български. Българ, найс. България. Ако искате, момчета, след часовете да запишем епизод 2. Да. Аз така най че епизоди ще ги таковам към компютъра, оттам да ги кача направо. Да не си губя мястото на телефона. Чай малко ще правя нещо с кабелството. Аз мисля да приключвам с моите хора, да искам да им кажа да се абонират за част